Здравейте, аз съм от екипа на The Magic Team BG и днес ще ви покажа един много хубав фокус. Затова ще ми трябват едни карти и нека да ги разбъркаме. Така. Още малко. Сега, аз ще си намисля една карта. Така. И ще поискам някой зрител да каже едно число от 10 до 30. Но тъй като нямам зрител, ще го направя аз. Нека нашето число бъде 11. И сега отброяваме 11 карти. Ето така, с лицето нагоре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Така. Моята карта, която аз си намислих, е в тези 11 карти. Така че ще я запиша на ето това лище, което съм приготвил тук. Така. Така, се запазя анонимно. Ще прибера това лище в кутията от карти. И сега ще помоля някой от зрителите да вземе ето тези карти и да слага една тук, една тук. Но тъй като няма, ще го направя аз. Една тук, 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 една тук и остава. Това е моята карта. Това е моята карта, но за да ви уверя, че не ви лъжа, аз си записах на листчето, което ето тук пише девятка с пътя. Така, надявам се фокусът да ви е харесал. Много елементарен. Когато събере 500 харесвания, ще пустим видео с инструкциите за трика. Благодаря ви много. Поздрави от екипа на The Magic Team BG. До следващия фокус.